Сега стартираме след седмица, в момента, в който пуснем новата платформа, конкурс за ринг момичета. Конкурс за ринг момичета, на който ще бъдат предложени дългосрочни договори с MaxFair. И знаете, това са онези красавици, които се появяват на почивките с табелите. Те са млади и атлетични момичета между 18 и 28 години. Като на сайтовете на групата maxfight.com ще бъде качена допълнителна информация. Регламента на конкурса предвижда кандидатките да изпращат свои снимки, а победителите ще бъдат определени чрез гласуване от членовете. Колко момичета ще спечелят? Три. Кажи ми да допращат снимки. Снимки ще излезе на сайта. Ние в момента, в който добивам официално старта на сайта, първото нещо, което ще публикува там е въпросния конкурс. Според мен ще е много любопитно за самите фенове, сега всички ще гледат млади красиви жени. Избора ще е изцяло в ръцете на феновете, няма по никакъв начин да се влияе от вас като спортисти или от шефовете на организацията. Това е от нас за сега. Ако имате някакви въпроси към момчетата, може да ги зададете сега или разбира се към Йордан или Валентин. Ако не, персонални интервюта може да вземете на коктейл отвън. Забелязвам, че ще има трек в София, по-нашелски имаме световната купа част. Да, квалификация за световната купа, която ще бъде в Кенри в Истанбул. В България, да, не мога да ви кажа дата. Договорено е, че ще има в България, че ще бъдем домакини, просто не знаем точно коя дата. Това значи, че това ще е само срещу състезатели от Румъния, Гърция и Сърбия. Да, точно така е България. От тези четири страни трябва да се класират две, които да участват на световното първенство. Аз искам да попитам първо Марио и Валерий, първо честито за медалите. В бъдеще имате ли амбиция да премините в професионалния ММА? Така мислили сте по този въпрос и кога смятате, че би бил подходящия момент за това? Към Румен Димитров имам въпрос. Освен, че през следващата година отново ще искаш да спечелиш шампионския пояс, спомена така за срещи за мачове в чужбина срещу важни съперници. С кого би искал да излезеш на ринга, да назовеш един двама съперници? И искам да попитам също Емил Захариев, дали познава този... Нека само да се помоля един по един, за да не си забравя въпросите. Нека да започнем с първите момчета. Да не взимам думата. Искам да попитам Емил Захариев, познава ли гръцкия си съперник Ираклис Григориадис? До сега дали сте се срещали на ринга? Нека да дадем да кажете колко категории са покрити с шампионски пояс. Всички ще бъдат покрити. Следващата година. Да. Аз мисля, че бих могъл да отговоря от името и от името на двамата. Значи, по принцип, на аматьорски състезания имат право да се пускат хора, които нямат повече от три професионални срещи. Значи, преди това аматьорско аз имах една среща и както така стане известно, след седмица, в събота на предстоящия турнир, ще взема участие и пред това ще ми е втората професионална среща и мисля да продължа да се занимавам в професионален аспект с това. Както и Марио, мисля, че той също има професионални срещи. Не знам вече, той само може да каже как мисля да продължи напред. Значи аз първо много се радвам, че вече имам възможност да се развиват, младите ММА бойци имат възможност да се развиват в аматьорски ММА, защото сега нямаше тази възможност, освен на републиканско ниво, вече има възможност да се развиват и в чужбина, на европейски първенства, както стана ясно, че вече ще има световна купа, световни първенства, което е много добре за, и за самия спорт, защото именно от аматьорските състезания следва да издадат нови класни следващи поколения бойци. За професионалния ринг, аз имам една професионална среща. Със сигурност ще се стремя да продължава да се развивам, да имам повече срещи в първо в аматьорския, след това и в професионалния ринг. И в крайна сметка мисля, че развитието на спорта и на младите бойци трябва да бъдат насочени в
старт на кариерата по аматьорски, а след това вече да се гонят професионални тренировки. Добре, аз искам да кажа за моите амбиции и целите, които я вълнуват. Надявам се да защита кола на шампионския клас на Макс Файт. Имам набелязани няколко борци, които бих желал да се избия с тях. Единият е Фабрицио Насименто, бразилец е. Има 30 мача. Другия е Мануел Гарсия и той има към 30-35 мача. Има един швед Давид Бехенбауер, който е участник в UFC и има победи там. И мисля, че ако победят такива състезатели, те ще ми отворят практичката за Америка. Това са хората. Има и други състезатели, на които съм се спрял, но мисля, че тези състезатели ще ми пасат на стила и ще ги победят. Ето на стената, може да отделя. Е, сега има трябва да пита, вие като организатор ще докарате ли норме някои от тези бойци, които той иска да играе, и някои турнирите Марс Файт, на които аз трябва да отговоря, да, ще докарам. Това нещо, което пропуснахме, като тръгнах да говоря за това, че има градация, има развитие, на най-големия турнир на финалите на Гранд При, който ще бъде на 9 февруари в Арена Армеец, смятаме да заложим и на шоу елемент, освен на самите срещи от български международни състезатели, разбира се. Ще ви даваме на час по лъжичка. Всичко, което ще се случва като шоу елемент, ще бъде обявявано в следващите 2 месеца, малко по малко. Надяваме се една международна голяма звезда, не бойна, да можем да доведем, но ще ви кажем това след няколко седмици. Други въпроси, да, имате така амбициозна програма за 2013 година, но какъв бюджет е необходим, за да бъде тя изпълнена? И правихте един голям, много голямо шоу в Арена Армеец, каква е равна сметка да не е? Защото сега сте заложили две. Три сме заложили. Да. Ми пробваме в Арена Армеец, искахме да видим, да излезем от тези рамки, които бяха в зали с по 2-3 хиляди човека капацитет, да видим в тази голяма зала дали се увеличава масата фенове на нашия спорт, на ММА. И се оказа, че наистина много хора дойдоха, над 7-8 хиляди човека посетиха на 16 юни турнира Макс Файт в Арена Армеец. И затова ние, понеже сме много амбициозна организация, решаваме да вървим нагоре и да продължим в тази насока. Вие във финансово план ме питахте как са нещата? Ами, ако може, финансово, да. Ами как да ви кажа, не е много добре. Не е много добре, много сериозна рекламна кампания, скъпи хонорари. Но то, това е начина да се върви напред. Просто за нас, както по малко. А има ли така обявен награден фонд за Max Fight 29? Не, значи вижте, аз съм казал и преди, със всеки боец се прави индивидуална договорка, всеки играе, като тези цифри не се съобщават публично. Както е в целия свят, това е практиката. Всеки боец играе за това, което се разбере с организатора. Да. А груби рамки за вашия бюджет? За къде? За Арена Армеец? 13, не. Цяло така всичко от тази програма. Ами много е голямо. Така цифрата наистина става много голяма, за да аз понеже се занимавам и с рекламната част, за да ви отговоря само по финансирането на една рекламна кампания, примерно на голям турнир, говорим за турнир, който се провежда в Арена Армеец. Цифрата примерно е до между 50 и 80 хиляди лева само за рекламната кампания. Оттам нататък, ако сложите всички разходи, които неизменно са найем зали, транспорт, хонорар, бойци и така нататък, цифрата наистина е набързо много. Ако го сложите пък в годишна рамка, сигурно може да стигне до. Така или иначе, тези турнири не са направени с цел печалба. Мисля, че много отдавна от предните пресконференции това е било коментирано. Единствената цел е да се развива този спорт в България и да се развиват бойците и да върви напред. Тук идва и помощта от господин Любен Джубрилов, който поема огромна част от финансирането на всеки един турнир. Сега дума, като направим нещо хубаво, както и в Универсиада и навсякъде се стремим да е нагоре. В Арена Армеец сега е много висок връх. Нали? Нямаме амбиции цялата да я напълним, но да речем от 13 000 да напълним 12 500. Да, иначе логично е, колкото по-голямо става едно събитие, толкова по-голям интерес има към него. Съответно, започват разни
брандове да проявяват интерес да станат спонсори, те пък поемат определена част от разходите, нали? Нормално, както се случва в организацията на всяко едно събитие.